Петлето и турският султан. Унгарска народна приказка. Имало едно време едно малко петленце с червено гребенче, което живеело при една бедна жена. Всеки ден то ровело по двора, за да намери зрънца. Един ден петлето открило сребърна паричка. Но точно тогава покрай сиромашкия двор минал турският султан. Ей, петленце, дай ми сребърната паричка, викнал той. О, не си я давам, отвърнало петлето. Тя е за моята стопанка. Ядосал се турският султан, хванал петлето и насила му взел паричката. Прибрал се в двореца и я скрил в султанската съкровищница. Разсърдило се петленцето и отишло в палата на султана. Кукуригу! Султане, султане, върни ми сребърната паричка! Турският султан заповядал на прислужника си. Тичай, хвани това досадно петле и го хвърли при пчелите. Нека да го изпожилят. Прислужникът уловил малкото петле и го пуснал между кошерите, където бръмчали хиляди пчели. О, пчелички и сестрички, викнало петлето. Скрийте се в моите крилца. Пчелите го послушали и се напъхали под крилата му. Петленцето скочило на султанския прозорец и закрещяло. Укуригу! Султане, върни ми сребърната паричка! Тичай! Рекал султана на прислужника си. И ми донеси това петле тук. А, какво ще го правиш? Ще седна върху него и ще го смачкам. Прислужникът хванал петлето, а турският султан седнал върху него. Викнало петлето. О, пчелички, сестрички, излезте от моите крилца и нажилете турският султан. Измъкнали се пчелите и нажилили султана. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Викнал той. Занесете това петле в съкровищницата ми. Нека си намери паричка. Прислужникът го занесъл в съкровищницата, а петлето си отворило устата и рекло. Влизайте парички в гушата ми! И всички пари, които турският султан бил откраднал от бедните, една след друга се вмъкнали в гушката му. Занесло ги петлето на своята стопанка. Тя си взела две парички, а другите раздала на бедните хора по света.